Скъпи приятели, днес ще ви покажа 3 интересни факта за играта Brawl Stars. Така, първият интересен факт. Ако има факт, който не знаете и сте го научили от мен, моля да се абонирате за канала, споделяйте видеото, лайквайте го, коментирайте го. Така, първият факт е, че ето тук, когато скролнем, ще видим чорапите на Спайк. Аз в момента не мога да скролна много, но може да се видят. Ето ги. Така, вторият интересен факт е, че всъщност Dynamite, когато сме с нормалният му скин, когато превключим на него, виждаме едно пиленце, което се покава по чалката му. Вижте. Виждате ли? Така. Третият интересен факт е, когато отидем на броулерът, само да го намеря, ето го, на шапката му виждаме Мистер Пи. Това е интересен факт. И хаштаг бонус от мен ще ви дам, че името на Dynamite, неговото име е най-дълго. Бърди. Това е най-дългият плеер тайтъл в самата игра. И ако са ви харесали тези факти, абонирайте се за канала, споделяйте, лайквайте и